святото ти име да се запази под заслона на крилете ти. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Вечни владико Господи, който сътворил човека по свой образ и подобие и си му дава възможност за живот вечен, после лоша среща от пладнешки демон от лоши привидения. Изгони от нея всеки лош нечист дух, който се е скрил и замезил в сърцето и амин. Изгони от нея всеки лош нечист дух, който се е скрил и замезил в сърцето и амин. Изгони от нея всеки лош нечист дух, който се е скрил и замезил в сърцето и амин. От всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост. Три пъти отричам се. Отричам се, отричам се, отричам се. Съчетаваш ли се с Христос, съчетавам се. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен. Роден несътворен, единосъщ с Отца и чрез когото се представя, който заради нас грехите, заради нашето спасение слезе от небесата и се въплътил от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпънат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан. И възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа, животворящия, който се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците. Единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци да стигнат до познание на истината, сега и винаги и во веки веков. Амин. Сега и винаги и во веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим за високопреосвещението наш митрополит Йоан, за честното свещенство, за дяконството в Христа, за целият църковен клир и за народа на Господа да се помолим, за да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, на Господа да се помолим. Амин. Мир на всички вас. Преклонете главите си пред Господа. Кръщава се Божията рабиня Сияна в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. Амин. И Светия Дух. Амин. Айде. Заставате на място, където бяхте. Извършваме второто таинство. Миропомазанието в лицето на Печата на Светия Дух. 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 Открива се Божията рабиня Сияна в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. Светия Дух. Милуй ни Боже, по великата си милост, молим се, чуй ни по още се молим за милост. Живот ми е здраве и спасение на Божията рабиня Сияна, защото се прости. И човек любив Бог, на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги век. Тази духовна чистота, свещеника, който извършва кръщението и кръстницата, която възприема кръщелния кръв, се измиват на всички. Се просвети, ти се ми обмазки с освещението на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. О Христа, препостися, вие, които в Христос се кръстихте, в Христос славете Бога. И си, во Христа кръстихте ся, во Христа. Помилвай, може да се молим за просветената Божия рабиня Сияна, за да бъде запазен. Давай силата и способността тя да търси да извършва доколкото слово. Има вече своя ангел-пасител, който невидимо ще я пази и ще се разкрие по всички тези дни. Тук Смян вече има своята кръстница, която се не е сега.